Ние проповядваме пред нашата аудитория, че в крайна сметка трябва да следваш, разбира се, циклите на икономиката от книгата на Марко Робинсън. Обаче, ако просто ще следиш и ще чакаш да купиш някакъв недвижим имот на всеки 15 години, да събираш пари и след това да чакаш още 15 години, първо, че ти губи много пари от инфлацията, и другото е, че трябва да си някакъв вампир и да живееш 600 години, че да можеш да създадеш някакво богатство в недвижимите имоти. Тоест, искам да знам ти какво мислиш за това и всъщност ти само по време на дъното на икономическия цикъл ли купуваш или не? Не мисля, че случаят е такъв, защото съм инвестирал в имоти през целия икономически цикъл, винаги има имоти под пазарна стойност. И има го в книгата ми, защото ще намерите купувачи, които отчаяно искат да продадат. Има нещо нередно в имота, което не могат да поправят, защото нямат пари и ще продават ефтино, така че през целият цикъл ще намерите изгодни сделки. Другото нещо е, че може да промените употребата на имот. Може да имате офис сграда и да я превърнете в жилищни блокове, за да промените цената напълно. Това е друга стратегия.